Customer Service работата. Ако някой не знае, общо аз откакто съм в Пловдив, работех една работа, която беше свързана с това да помагам на хората с проблемите им за интернет и телевизията. Като човек, който го освободиха преди 3 дена от едно от най-добрите и най-хубавите занимания, които може да се правиш, е именно да седиш с клиента около час и 30 минути, той да те псува, че няма интернет, докато не се усети, че той всъщност не е включил кабел на шибания рутер. Аз искам да ви покажа и да ви кажа какво е да работиш техническа поддръжка в 2025. Първия месец. Първото нещо, което всъщност получаваш, нали, като влезеш в самата фирма, вече като са те одобрили, и първото нещо, което всъщност правиш, когато влезеш в самата сграда, е да започне тренинг периода ти. Общо този тренинг период варира между месец, като си има преди, че общо се опитва да те научат на общо самата система, която и те не знаят как работи, защо, например, всъщност работи по този начин, защо по принцип не работи като хората, но това е, нали, защо нали, няма да го казваме, нали, че всъщност се е случило, нали, че защо самата система, че не работи като хората и се чудиш защо, за Бога, общо тази фирма някакси как функционира с тази система, нали, това е друг въпрос. Опитат се да те научат на това, което всъщност става и някак си функционира. Също така и получаваш, нали, оборудването, което общо, понеже аз бях хибрид и, например, някой мога, например, да бъдат вкъщи, нали, да работят, но аз понеже бях в хибрид, което означава, че отиваш в офиса и отиваш вкъщи, когато си от вкъщи, получаваш еквипмента, който всъщност е лаптоп, мишка, паролите за абсолютно всичко, нали, което трябва, нали, да знаеш и на абсолютно всички системи, които и без това не работят, и слушалки. Първите ти обаждания. В общо взето в тренинга, нали, в който аз имах, първите ти обаждания първо се състои всъщност от месец почти някъде в тренинг и след това отиваш, имаш 3 дена First Calls. First Calls за абсолютно всеки е нещо уникално. В смисъл изживяването, което, нали, можеш да изпиташ по време на тези First Calls е... Nice! Спокойно, както беше в тренинга, няма проблем, спокойно. Здравейте, ние сме... Hospitality, I'll come out of my house and I'll break your fucking legs, you little prick! You know what I'm saying? You know what I'm fucking saying? Но да не забравяме, че не всеки клиент е такъв. Поне не всеки е такова копеленце, но, нали, няма значение. Естествено, ти понеже, нали, си професионалист, или поне трябва да си мисля, че си професионалист, ти трябва да бъдеш много дисциплиниран и много спокоен. Нищо, че всъщност искаш да им кажеш: ти трябва по най-спокойния тон да им говориш и да се опиташ да обезвредиш положението. Да, разбирам ви, господине. Да, съгласен съм. Да, дебил съм. След като вече, нали, са минали няколко месеца по-късно и ти вече, нали, след като си чул милионите псовни за тебе, нали, че как всъщност си не ставаше заради тебе, неговият живот е супер гаден и няма интернет, ти общо почваш да изграждаш, нали, малко повече тик скин, нали. Вече се чул всякакви неща, вече се чул няколко пъти, нали, че искат менеджер, вече се чул, че това е абсолютно недопустимо, вече се чул, че всъщност, нали, не искат да говорят с теб, защото ти си по-нишо от тях, нали. Почваш, нали, да изграждаш характер. Дори, например, клиентът да е много строг и много, нали, ядосан на тебе, ти трябва спокойно, но с авторитет да му обясниш, че всъщност няма как да му помогнем в тази ситуация, без той да се плати сметката. Ами, извинете, господине, но няма как да ви дам този месец безплатно. Ама вие нормално ли сте? Аз как трябва да си плача сметката сега? Абе, знаете ли колко пари взимате ви, бе? Да, разбирам ви. Абсолютно разбирам, че нямате пари, но... просто платете сметката, други... Ама това е недопустимо. Вие взимате... Сега, нека да бъдем честни. Ти не си учил, нали, в тази работа, за да може, нали, за да можеш да говориш с клиенти. Въпреки, че като се замислиш, нали, не си чак толкова виновен и ти. Те са виновни, че са избрали такава некомпетентна фирма. Това е текен проблем, че са избрали, нали, фирма, която общо даже и тя не знае как работи системата, но все пак ти обяснява, че ти виждаш само негативната страна на нещата. И ти тогава казваш, нали, на менеджера си: ми то няма позитивна. Ако имаше позитивна, аз нямаше да имам работа тук, нали знаеш. Идва момента на едно от най-хубавите неща в работния месец всъщност. И това е
Заплатата, която всъщност изобщо не е, нали, малка, задоволителна е. Ти в момента, в който не я получиш, ти всъщност не си мислиш, например, как можеш да си платиш сметките, как може, например, дори с заплата, нали, с бонусите, които, нали, всъщност получаваш понякога, нали, от заплатата, как, нали, да се погрижиш малко, нали, как, нали, да можеш да усетиш някакво спокойствие в живота си. Първото нещо е, като вече си взел заплата и, например, в този момент тък му си почивка, защото аз бях почивка 3 дена, аз работих 4. Събуждаш се, нали, вече, на следващата сутрин всъщност събуждаш и веднага си мислиш за моментите, в които пак ще отидеш в офиса или пак, например, ще си вкъщи и ще ти крещят и ще обвиняват за неща, които обжето изобщо не са по твоя вина и ти се чудиш защо хората са толкова гадни. Това е, бе. Мисъл, оправи се. Браво, в смисъл, ти мина почти всички тези неща. Вече, нали, знаеш, нали, какво да очакваш. Вече, нали, знаеш всъщност, че не всеки път е твоя вина. И в повечето случаи не е твоя вина. Просто системата, например, не работи. И вече знаеш, например, как, нали, да функционираш в фирмата. И в точно този момент идва последната стъпка, която мисля, че доста хора вече са предприели, но не си го признават. Каква е стъпката ли? Стъпката е, че дори, например, да знаеш какво се случва в фирмата, дори, например, вече да си наясно с флоа, нали, в фирмата и да си наясно, че, нали, тези неща понякога се случват. Нищо, че точно в този момент, например, вече слагаш предизвестието, вече 2 месеца чакаш и, например, месец по-рано или няколко седмици преди, например, вече, нали, те освободят. Всъщност, например, те влизаш в Teams Calls и общо ти казват, защото самите ти резултати всъщност не бяха чак толкова добре и не са чак толкова добре, да освобождаваме няколко седмици преди свършването на предизвестието. Последно. Ако искате да работите Customer Service работа, намерете някоя врата и просто се ударете в нея или изчезнете от това място, моля ви!